вечер, дами и господа. Това е Big Brother 2015, най-великото шоу на планетата. В случай, че не вярвате, проверете в Google. Изминаха повече от две седмици от старта на шоуто и от малка къща в прерията, домът на съквартирантите се превърна в къщата на ужасите. Станахме свидетели на вербална агресия, заплахи и дори физическо насилие. Скандалът между Ирена и Силвия избухна със страшна сила и тътънът от него ще отеква още дълго в къщата. Днес ще видим изтрезняването на съквартирантите от опиянението на онази нощ. Опити за равносметки, извинения и помирения, защото дори след бурята винаги изгрява слънце. Тази вечер всички карти ще бъдат свалени на масата. Big Brother ще сложи край на задкулисните интриги и ще изправи съквартирантите в първите за сезона номинации очи в очи. Абсолютно наживо в днешния епизод всички ще трябва да се изправят срещу враговете си и да кажат цялата истина, колкото и болезнена да е тя. Лагерите са ясни. Как ще обосноват изборите си и в какви думи ще изберат да облекат обвиненията си, това е днешния съспенс. Преди да стигнем до пречистващият огън на номинациите очи в очи, нека видим как започна деня след нощта, в която Ирена и Силвия изгубиха контрол. Ден 16. 8 часа и 45 минути. Днес дори и слънцето плахо процежда лъчи към двора. Всички спят и единствено хаоса наоколо носи спомена за изминалата тежка нощ. Само преди часове къщата беше разтресена от разрушителната сила на омразата. Грубо бяха погазени не само правилата за живот в къщата, но и всички общочовешки ценности. Търпението и толерантността отстъпиха пред насилието и границите на цивилизованото общуване бяха безвъзвратно прекрачени. Тук нататък живота в къщата никога повече няма да бъде същия. И болката от нанесените удари ще отеква дълго. Коре ми направо от напрежение ме боли. Да. Нощ, даже вълнувах. С нощи? Да, будих се на сън. Си бе, как си бе? Ядосвахате с нощи? Много ме ядоса. Да. Пламен, майка му трябва да е срам от него, моята майка трябва да е срам от мене. Заради това попали Силвия. Е, сега се включвам. Парате те. Аз си изкарах акъл. Аз пет пъти. То не бяха заплахи, то не бяха обиди. То не бяха замерваници. Селска фиба. Да, как хвърли по мен това? Голямото ми мисля, че го посинява за голямо. Аз мислях, че трябва да изкарат. Аз със сигурност прекалих с думите след това, но просто... Да, не съм сигурна да ти кажа. Честно и на мене за детето ми да ми кажа. Не, че не те опитвах да те спра, но и на мене, ако детето ми кажат нещо, ще го замера с тола у главата. Да ми напада мене, да ми каже всяка, няма да се обида. Всяква да ме нарече, както си беше, както ми е напад, ме и нападаш. Окей, ще кажа нещо на нея, ще спре. Детето, семейството, просто... Не, въпросът е какво в това младо момиче? Да, такава злоба, агресия. Ами, към защото... Запаля. Да, ще дете. Запаля детето. Вижте какво, тя просто... много я беше яд, че останах. Разбираш? Дай да си една така. Сред Цветелин Бартушев. Тя е израснала в агресивна среда, може би. Зора е да напия. Еми... Тя ако не пие, няма проблем. Аз мисля, че тя повече пие, отколкото яде. Трябва да има ножовете, аз мисля. Що? Може ли? Това е лудо, бе. Аз очаквам всичко да ме замера и стоиш, бе. Искам аз. Това да замера с толкова тежки предмети... А не, тя по-зора е да напия. Еми... Тя ако не пие, няма проблем. 12 часа и 34 минути. Денят бавно напредва, а с него в къщата се промъква времето за прозрения и равносметки. И слушай ма само, Ани, да ти кажа нещо. Значи, относно Илян... Така че... Не, слушай ма, аз ще ти кажа нещо. Искаш ли да бъдем вътре само, Илян? Да. Меко казано, респектиран от мимолетната среща с приятеля на Анита, Илян, Богданов за първи път ще остане насаме с чаровната брюнетка.
Той е готов да направи своето извинение или може би за страховка. Още когато говорихте по телефона, още тогава си да мисля още, когато мочил гласа, начина по който говореше и... Нали, как се изказа всичко, мен ми стана ясно, че той е човек достоен за уважение. Това е първото нещо. Значи, погледни. Ти си на... Ти, той е дъщеря на твоите години. Добре, той никога... Той винаги цял живот е защитавал. Ама, той добре, никога нищо добре, няма да си. И слушай ме да ти кажа нещо. Позволи. Не, и слушай ме да ти кажа нещо. И когато разбереш, че един такъв човек е достоен за уважение и има за какво да го уважаваш, първо заради това, че той е много по-голям от мен. Той второто, е което е... Седните. Второто, което този човек е успял и то си личи, че по начина, по който говори, си личи, че в живота си, в личен, професионален план, той е успял. И един човек, такъв като него, просто човек като мен е задължен да му има уважението. И аз на този човек му имам уважението. Аз не отправих никаква реплика към него, защото аз го уважавам, защото е човек, който си личи, че е достоен за уважение. Всяко е като Пламен. Човек, откровенно мъж като Пламен. Не, Илян е изключително това човек, ти кажа. Мъж, честта и достоинството. Аз не се притеснявам, просто избягвам контакт с теб, защото не искам вече от тук нататък нещата да бъдат... Чуй ме, така. Аз лично те моля, когато излезем от тук... Абе, да, много добре знаеш, бе, да човек, стига, престани. Не, за мен е важно да поговоря с този човек, защото... По някакъв всичко начин, ще бъде наред. По някакъв... Не, аз не се преценявам, аз просто искам да поговоря, защото дори едно извинявай да му кажа, аз му го дължа това извинявай, разбираш? Мисля, че от моя страна, нали, прекалих малко с начина, по който общувах с тебе. Пламен, всички грешим. Въпросът е да имаме отговорността след това да поемеме... Ма, отговорността имам, защото пак ти казвам, едно извинявай му за да му дължа на този човек в очите, да го погледна, да му се извина. Мисля, че ме разбираш. Аз тествам. Това е не защото примерно ме е страх от него или нещо друго, това е едно уважение, което аз съм виновен този човек да погледни, се почувства... Погледни, той е невероятен. Да се почувства, за да поставя пред България. Добре, погледни ме. Както на мен днес ми е леко вече, ама и на мен ми е леко добре от вчера още, защото... Това е много важно. На мен ми е леко още от вчера, е защото знам, че твоите отношения са окей, разбираш. И мен ми беше тежко, защото ти имаш някаква... това ти е живота на тебе и за една, за две тук пикливи реплики ти да си изгубиш живота. Нали сещаш аз как се чувствам? Това побъркваше от миналите дни. Не е окей. Добре, изговорихме го и всичко е наред. Благодаря ти. Но разговор със сигурно ще искам да имам планка. Часа и 45 минути. Острите камъни под покрива се оказаха прекалено много. В името на общото съжителство, брашното трябва да бъде смляно и всеки да намери своето място. След като цяла сутрин се разминаваха на безопасно разстояние в къщата, Ирена и Силвия правят опит да изяснят причините за среднощната агресия. Както и дамата намеси майка ми. Виж, и дава право. Виж, аз съм намесила Силвия, майка. Моля се за кълнеш, искам да Силвия, го... Моето, че съм ти казала, жената е сигурно се срамува от теб. Твоето представане в къщата, аз на тези знам. Аз това нещо не съм казала. Какво толкова ядете, Ирени, Ирени? Каза ли, че моята майка трябва да е срам от мене? Каза ли го? Рени, каза ли го? Ето. Не, казах. Майка ти сигурно е дигнала ръце жената, нали? Това казах. Оф, оф, оф. Детето ти ще бъде гордо с тебе, да знаеш, ако трябва така да се съдаме, нали? Ами, разбира се. Много ми е интересно, докато танцуваше танците в нощните клубове. Да. Кой гледаше детето ти? Аз си го гледах. Uh-huh. Вкъщи. Сгледах. Докато беше в клубовете, кой гледаше детето? Силва, майка всеки има право да работи. Ма коя тогава защо ме съдиш? Защо на мен съм ти съдила? Аз съм ти съдила. Ти говореше с мене, че майка ти си сънувала, това не искам, само жената ръце е дигнала. И това беше... Защо тогава не отвори тази тема? Не искам да намешаш родителите ми. Ма ти я почна темата с родителите. Ти каза, че майка ти... Силве, ти я почна темата, бе, мило. Ма ти наистина ти я почна темата. Аз даже не бях зловна, аз просто... Ти я почна темата и беше позитивно всичко. Ти даже сама каза, жената се срамува, ти сама си казваш... Ти го казва догадно. Аз съм го с ирония. Ами аз казвала ли съм ти го с злоба, честно? Да. С злоба е там. Не, не беше. Не, аз бях на любов.
Как беше всичко? Не, не викам, ама ние бяхме само трите, как ще знаете? Аз бях на леглото до вас, господи, как? Аз бях там легнала. Такова нещо, никога няма да... Аз не искам да изжавам хората за разлика от теб. А и ти беше позитивна. Абе, над нещата съм бе, въобще. Ама не може си над нещата. Но не може да ме съдите. Не ви давам право да ме съдите. Той да съди по теб. Те Господ те осъдил. От първо лице не съм. Господ те осъдил. Стига. Който съди ми? Виждаш ли? Това ли е нейният Господ? Стига. Ама той Господ те осъдил. Ама защо? Какво е осъдил Господ? Абе, това... Какво е осъдил? Стига да не замесвайте Господ вече. Тръгнала сега да ми търсим, какво съм говорила. Боже, Боже, кога ще кажа аз? Мале, майка се срамува от теб. Няма... Безмислен. Безмислен диалог. И в тебе има агресия, обаче по народен начин. Народно спо. Унижена била. Унижена. Чакайте, първо ще унижа. Малко я е. Чакай, само се мачкат, докато са малки, защото... После няма, братко. Сила, ама това за детето беше малко изгрубядам. Кое? Че ще запариш детето. Ей! Няма да го запаля, бе. Аз ще пусна си... Ще виж? Та ще отдера, аз ти кажа. И не, и всичкото е. Искат да живеем в мир и хармония. Някак да стане. Интересното в случая е, че Силвия все още възприема себе си като жертвата в цялата случка и не осъзнава, че всъщност тя провокира ескалацията на напрежението в физическа агресия. Още по-фрапиращ обаче е коментарът на Катя, че трябва да се мачкат докато са малки, защото после не е обратко. За което Big Brother ги наказа сурово и Екатерина е с последно предупреждение. След паузата ще видим реакциите на съквартирантите след излизането на Силвия и Ирена. Както и опита на Никита да изравни силите в лагерите преди предстоящите номинации, които, дами и господа, започват наживо очи в очи след паузата. Здравейте отново, дами и господа! Това е Big Brother 2015 и тази вечер съквартирантите ще срещнат най-големия си страх очи в очи. В къщата има два напълно ясно обособени лагера, които са заявили омразата си един към друг. Дали обаче двата лагера ще действат така, както се очаква на предстоящите номинации, или ще има изненади, ще разберем след малко. Включваме се в къщата, за да чуем как Big Brother ще им съобщи изненадващия регламент на днешните номинации. Между другото, не се очудвайте от външния вид на съквартирантите. Бялото братство не е превзело Big Brother. Всичко е част от новата седмична мисия, която ще видим в утрешния епизод. Говори Big Brother. Съквартиранти, вие сте наживо в ефира на нова телевизия. Big Brother ви съветва да се въздържате от употребата на нецензурен език. Съквартиранти, тази вечер ще бъде проведена третата церемония по номинациите. Абсолютно наживо. Пред очите на цяла България. Преди това обаче Big Brother има важна информация за вас. В понеделник, по време на изпълнение на мисия, вашият съквартирант Пламен претърпя контузия и бе отведен в болница. След продължило 3 дни наблюдение, медицинският екип, който се грижи за състоянието на Пламен, излезе с окончателно становище, според което той трябва да продължи лечението си извън къщата на Big Brother. Състоянието на Пламен е добро и той се чувства отлично, но се налага да премине през серия от процедури на рехабилитация, което ще възпрепятства по-нататъчното му участие. Съквартиранти, след като вашият окончателен състав е ясен, номинациите могат да започнат. Третите номинации в къщата ще се проведат по извънреден регламент, а именно очи в очи. Всеки от вас ще получи плик с името си на него. В плика ще откриете снимките на всеки един от останалите съквартиранти Big Brother. Очаква от вас да изберете две от снимките на тези, които имате намерение да предложите за изгонване. По сигнал на Big Brother всеки един от вас трябва да се изправи, да застане с гръб към плазмата и да обяви своите номинации по ясен и аргументиран начин. Пликовете вече ви очакват. В изповедалнето това е всичко за сега, съквартиранти. Дали мога да отидам до туалетна? Едва.
Дами и господа, предстоящите номинации очи в очи ще бъдат едно от най-трудните изпитания и от тях зависи всичко. Лагерите осъзнават това и се опитват да вземат мерки. Никита е първата дръзнала да направи преразпределение на силите и се опита да привлече Николина в своя лагер, без да осъзнава, че това е човекът, който всъщност подклажда интригите между двата лагера. 14 часа и 26 минути. Днешният ден съвсем естествено се превърне във време за равносметки. Разделението в къщата е на лице, но въпреки това лидерът на жените Никита дипломатично се опитва да намери път към своите врагове. Нейната първа и смела крачка е да направи опит да подаде помирителна ръка към новоизбрания водач на другите, Кирил. При мен интриги няма. Аз казвам какво мисля от първо лице единствено. Не съм съгласен. Не си съгласен, защото ти си надъхан. Не е вярно. Вярно е, Кирил. Значи в момента... Вярно е. Спомняш ли си, когато бяхме в спалнята, аз казах, Ники... Енигма си ми, още един ден те харесвам, един ден не те харесвам, това си беше чистата реалност. И ти каза... И ти ми каза, нали, мнението ти, уважавам го, кажи ми го, аз ти казах, Ники, тук има хора, това не е за пред хора, ще отидем, утре ще се разходим, ще направим едно каре, ще ти кажа. След това аз излязах от спалнята и след това ми беше съобщено, че в момента, в който съм излязал, ти си започнала да говориш за мене и хората са ти казали, той не присъства, не говори без него. Това не е вярно. Това... И вече дигнах ръце, дигнах ръце. Защото ти не си го чул. Ма не бе то. Не, защо допускаш хората да те манипулират и да ти казват, че аз съм казала нещо при все, че това не е така. При мен интриги и не съществуват. Не, просто аз искам не, да не се говори с гърба ми, да дойде да ми кажат хората. Дай на човек възможност, опознай го. Опознай човека. Еми да, за да го разбереш. Ела при мен и ме опознай, кажи, айде си говорим на тема, каквато искаш тема, може си говоря с тебе. Аз това нямам желание да се натоварвам. Ако ще води опознаването, аз да те опозная тебе до натоварване, ми не искам те опознавам. Ти в момент си като един енергиен вампир тук, ни смукваш енергията и се аз, не се върти около тебе. Това е аз, искам да изляза вече на двора, аз тук се побърках. Кирил категорично отказва да повярва, че действията на Никита са в името на доброто. Ексцентричната дама ще потърси съмишленик и в лицето на Николина, без да подозира, че именно тя е в основата на интригите, нагнетили до краен предел напрежението между двата лагера в последните дни. Никита забелязва рязката промяна в отношението на юристката към нея, но не може да се обясни рязкото и дистанциране, след като в мисия баня задружно прекараха 3 дни. Поведението ти беше много изолиращо някой. Така го видях. При теб беше някакси явно. Беше по-явно, по-очевидно. А, кое? Ами, факта, че ти дори не комуникираш с нас. Кога бе никога не съм комуникирала с теб? Не. Смисъл, никога не е било да се размина и да направи някаква физиономия. Да, не. Просто беше имаше... по-скоро като че ли... Беше като че ли личен избор обмислен. Какво точно те накара да... така очевидно да минеш към другата страна. Ники, може би след като сме прекарали някакво време заедно, аз имах нужда да се видя и с другите хора, разбираш ли? Да. Не смятам, че е било нещо лично или така нататък. Аз не изисквам ти да ми се обясняваш и да ми казваш, но ми стана... Не бе, Ники, може като да аз по никакъв начин не съм... Аз и обаче после се замислих, може да съм разочаровала някъде. Аз не, няма как да разочароваш, къде... защото ти си различен човек от мене и аз няма как да... Ако аз съм разочарована, това ще означава, че аз съм очаквала някакви конкретни неща от тебе и ти се едно, ако не си покриеш норматива, аз съм да, именно това, защото бяхме два дена заедно и може би очакваш не нещо друго, аз съм показала съвсем трето, за това те питам. Не съм усетила от вас нищо за мене лошо. Разделяй и владей. Так ли? Да, сега пък обработва Николина. Това, което ми харесва на мен в тази група, е това, че нещата се казват директно в очите. На кого? На вас или на нас? Защото на мен не съм казан директно в очите. Един на друг. Не искам да я слушам повече, не искам да я чувам, бе. Не искам да я чувам гласа. Това е ужасен човек, лош, гаден. Да. И ще говори тя от олицетворение на злото. Ти си олицетворението на злото. Най-интересното е, че тези хора, с които ти прекара последните два дни, са хората, които най-много вървят там и си обсъждат, говорят, обиждат.
Това е техен личен избор. Вече не мога аз. Вече тотално мисля да прекратя отношения с тея. Въобще няма да й говоря повече. Давам шанс, братче. Не се спрява, човек. Изгорихме се тук душите направо. Това е енергиен вампир. Аз само като си отворя устата и тук ми изсмуква ми душата. Не знам, бе, аз съм така. Единственият човек, с когото аз исках да те попитам и да си изясни отношението, това си ти, защото те приех за близка. Именно за ето, аз ти казвам нещата, както аз ги чувствам, както ги мисля. Аз дори няма да те убедя в противното, защото ти трябва да имаш свое мнение и това е твоята игране. Няма да си казваме други неща. Аз цяло да бях 7 часа, че за... Ми за какво? Що дявол остана да, това? Да. По-хубо да не те харесва за това, което си, както е Цецо, а не тук да се правиш някакъв да те харесва за това, което не си. Да. Защото отвътре си прогнил, колкото и ботокс да си сложиш. Защо не дойдеш да ме опознаеш? Въобще не искам те опознавам, бе. Енергиен вампир. Прочел съм те от до. 15 часа и 18 минути. Кухнята безспорно е едно от най-горещите места в къщата. Днес тя отново се превръща в повод за задкулисни игри и нови интриги. Причина за това става питката, която Ади меси за всички. Факта, че тя е използвала подсказващи пищови, веднага надига вълна от съмнение в противниковия лагер. Зад приготвянето на хляба всички надушват тънки стратегии. Какво е това, бе? Кое? Погача, слънце. Какво? Рецепта? Я, дай да видим. Два жълтъка плюс три сапени вежици са само. Я, кой го става това, бе? Ади, няма кой друг. А къде намери лис? Това си го носи според мен. Носила си го. В шкафа намерихме рецепт някакво. Кръскам на земята. Ама виж как и се накъдри косата. И после какво сложи, за да я фиксираш? А, нищо. Намерихме в чекмеджето рецепта за питката. И моля те, учителка... Нищо не отговаря, вика. А, вика, тръснах си на земята и аз викам чай да дам чиника. И вика, абе ти вика, как се фиксира косата? Ади, на кой е рецепта? Ох, тръсна. Ох, каква хубава коса. Това е трик, защото ти гали егото почва и ти така, о, харесва ми косата. А, мене ми две място. Примерно. Ами само искам да ти кажа, че абсолютно всички идеи до сега, освен за пицата, са нейни за криенето на абсолютно всичко. Аз съм ставала свидетел всеки път, разбираш ли? И само ми вика, няма да казваме. Ма чакай сега. И вие като търсите някакви неща, и аз се поглеждам и се надявам да кажа нещо, разбираш. И тя се прави на луда. Аз искам да ти кажа, че точно и го казвам за трети път тук, в тая комбинация хората, дето сме, че тук змея е с две глави, двете са женски. И това от самото начало е така. Абсолютно. Виждаш ли, че обаче тя... Обаче че не е не виждаш ли, че тя всичко, което прави е... Да се опита себе си да се издигне, а и да принизи другите. Аз затова и казах, нека да знае, че аз 4 години съм мятала тестата и видите. Тя това учила била. Учила. Но не виж не демонстрира, аз също мога много неща. И то на Изуса, не по рецепта. И не по рецепта. Ама сега. Как може да носиш да рецепта за някаква така елементария, бе? Пита. 3-4 рецепти на Изуси научих, само че нямаме продуктите да ги правя тук, за да ви ги направя някакви мъфинчета и такива работи, които ти обичам да правя. Да, другия път. Значи, аз викам нещо, това тесто по принцип, тестото за питата трябва да е по-такови. Те, ако е така как бях нареден, тя се дига примерно 10 пъти повече. Става е така. Да, а сега като я извадих точно същото забелязах, че не е надигна. Да, майка ти прави така и тя става е толкова прекрасна. Става голяма, огромна. Мяте ти за каква стратегия виждам. Чак не мога повярвам. Мали фил. Тя си е казала, са, ще имаме решения. Кое е най-просто, което мога да направя, да изтъкна, да блесна? Кой искаше да направи пицата? Айде ходим да искате. Айде, рецептата. Ама изкара ли я? Ами айде със шарен сол. Айде ходим да хапнем. Това ли е слънчева пита? Не помня да ви така се казваш. Как пише на лищите на това? Не знам, а къде е това лище, бе? Кой го прибрава? Пита пише на лище. Кой го прибрава? Абе, хора, тук имаше някаква рецепта, дете намерихме сега, няма, знаете ли къде? Кое? Аз я изфърлих. На коята е рецепта? На моя.
А, добре. Те просто ми беше пита в дънките. Абе, човек, може ли да си вземеш рецепта за пита тук, бе? Това е такава стратегия, си искал си да блеснеш от рано, да таковаш. Стига, бе, човек. И то не е за филе миньон по индокитайски, нали се ищеш? Ще има някой е бръкнал в дънките. О, рецепта за питка, дай ще ми направя питка. У мен ми е много странно, не се ли притеснява някакви неща да си ги разказвам? Родило ми са детето, първото дете, и отишли на дискотека някъде в Банско или къде беше. И тя в една чанта оставила бебето на гардероб, не казала на жената на гардероба, оставила бебето на гардероб, бебето се разплакало и я намерили вътре в дискотеката и върнало бебето. На месец или на 40 дни, нещо е такова. И тя вика, и втори път не посмях да го оставя. Оставила бебето в чантата си на гардероб, докато да е на дискотека. Кире, това е само едно от нещата, които ми разказа, докато бяхме на банята. Факт. Не знам дали видя, бяха стъргани моркови яйца, не знам си какво, целият канал беше пълен. И искам да ти кажа, че тия неща бяха след нея точно. Аз не знам, аз усетя ли, че една жена не ми е чисто плътна и да ня виждам, примерно, че се къпи, че се оправя и че си обръща внимание. Това толкова много говори за нещата, че... Ти знаеш ли колко... Сега, за какво ме отвори Силвио тъй ф***та тук само б***ти наркотика? Това знаеш какъв наркотик е? Захари, махари... Много ми хареса. Ми хареса ти, защото е... Торта, едно парче торта сама. Защото е брутална химия за това. 20 часа и 55 минути. Събитията от изминалата нощ разтресоха къщата, но и поставиха много въпроси. Прецедентната за 11-годишната история на формата ситуация изискваше твърди и безкомпромисни решения. Езикът на омразата и физическата саморазправа в нощта на елиминациите не можеше да останат без последствия. Грубата форма на ксенофобия, предизвикала яростна агресия, трябваше да бъдат наказани. Така се стигна до принудителното отстраняване на Силвия и Ирена. Без право на глас, двете трябваше да напуснат къщата преждевременно. Успех, Миличка. Горе главата. Представи се уникално. Да. Вярвам на теб. Късмета всички. Айде. Чао, мила, чао. За жалост, минути след това никой в къщата не търси поуки. Играта продължава и за двата лагера изгонването е просто загуба на играч от отбора. Предстои равносметка, но не на драматичната ситуация, а на силите в къщата. Обаче те ще усетят тази загуба, не като нас, защото ние сме по-силни. Въпреки че ние и аз усетих нашата доста силно и се разправих наш колко. Обаче със сигурност да. Вече остават, да кажи, речи две. Защото не, това не знаеш, тя е много. Да. Тя е вейка така. Да. Но тя не е лошо момиче въобще. Не. Още как детенце. Ама, те двете особеностите са останаха сами. Това ще се стриковат, знаеш как. Значи те хубаво ще ни изхвърлят нас в един момент и после какво се случва? Ама сега сме трима на трима. Не сме. Пак същото съотношение. Четирима на... Същото съотношение, 4 на 3. 7 човека. Николина, този разговор вчера тя не ми даде отговори. Еми няма тя. Не ни харесва вече и толкова. Защо? Не ни харесва просто. Е, как харесва някой, който... Еми каза, че е по-забавно. Тя си решава сама, са ти не можеш да я накараш на сила да избира към кого ще се притеснява. Не, защото и тя е образовано момиче, разбираш? И не можеш да я поставиш в конфигурация, в която тя не иска да се постави. Тя се постави в тая конфигурация, още при присъствието на Цецо. А защо се припознава тя с тях? Ими явно. Така се припознава. Ти познаваш ли средата? Веднага ви дадам отговор, защото не винаги образованието, лиценза е критерий за това като... Ти познаваш ли средата? Ти познаваш ли приятеля, ти познаваш ли хората, с които тя общува? Това е въпрос и на личностна симпатия, а не на налагане. Битката за големия финал те първа предстои. След 3 тежки седмици, 7 съквартиранти се борят с пълна сила за първото място. И макар ежедневните борби за надмощие да нанесоха сериозни удари под кръста, удоволствието от приключението Big Brother носи удовлетворение на всички. Това е един тест, в крайна сметка. Uh-huh. Тестват характера ти, психиката ти, как ще реагираш. В екстремна обстановка. Абсолютно. По-екстремната обстановка... Без да имаш контакт с околния свят, без да знаеш как си близките приятели, какво се случва, как те възприемат. По-екстремната обстановка... Трудно. Няма бе, ние сме просто това Big Brother е номер едно по-екстремност. Няма бе такъв, аз ви го гарантирам. Не искам да говоря, за да не санкционират, но аз съм огромен фен на този експеримент и ви казвам, че
Аз съм шокиран. Какво ми се случи на мене тук първите 5 дни? Ма как някой казах? Вкарват 14-13 изключително суетни и, нали, харесвани хора. Ги вкарват тук и с комфортен начин на живот. Вкарват ги, мирисва са ни. А, отделно взеха ни дрехите, уеднаквиха ни. Премахват ти част от самоличността. Пъдин, да. В някакви дрехи, дет не са ти по мярка, някакви дето, примерно, вие си бършите сигурно кухненския плод с това нещо, ти го дават да го сложиш. Като първата седмица ни смазва. Шок бе, човек. Верно е, че в началото беше много шокиращо. Ти се сещаш, че ние бунт правихме за туалетната. Беше шок. Това беше много голям удар. Направо ни разказаха играта от всяка, честно и към. Но затова в крайна сметка може да се харесваме и да не се харесваме, ама в крайна сметка остава една връзка. Точно за това, защото заедно сме го преживяли. И като се видиш някъде, случайно да видиш някой, който дори да не си го харесва вътре. Да. Ми да, защото си го преживял заедно с него и дори... И защото само ние може да се разберем. Само ние може да се разберем един друг, какво е било. И ние си имаме нашия език, защото казваш нещо, добър екип и вече знаеш. Аз съм убедена, че никой с никой няма се срещна, като излезнам отвън. Аз... Дълбока грешка си. Ние си тръгваме за Варна екип. Ние си тръгваме. Това наистина е... Ма не, който аз нямам... Гаранция. Да, абсолютна гаранция. Е, аз с Киро сме сигурни. Мисля, че и другите са сигурни. Аз съм сигурен тук за 5-6 човека минимум. Аз съм убеден, че тук с някои хора ще имам приятелство до живот, бе. Като излезна и най-баналният въпрос ми е, какво е чувството да си в къщата на Big Brother? Това, че си срещнал някои хора. Ми да. И че си избитал... че не сте гледали още всичките серии, кой какво казал, как го е казал. Ние сме убедени. Виж сега, за някои хора деца казали, ние си ги знаем, без да ни ги казват. Поне в тая група всичко за всеки е казано и се знае. То няма нужда даже да се обясняваме. Но за коя група говориш? За така сформираната групичка. Б групичка. Не знам дали А или Б. Така сформираната Б групичка. Не съм сигурна, че е Б групичка. Стига вече, моля ви се. Айде, моля ви се. Не бе, просто да кажем за коя групичка. Как ще знам за коя групичка говоря? За себе си. Ти канена ли си във Варна? Не си, трай си. Само след секунди А и Б групата ще излязат на терена, защото започват първите номинации очи в очи. Ще се отрази ли численото превъзходство на единия отбор над другия и кои ще са съквартирантите, на които останалите ще искат да бият дуспата. Включваме се в къщата, за да разберем. Говори Big Brother. Съквартиранти, Big Brother обявява номинациите очи в очи за открити. Моля Кирил да се изправи и да обяви името на първият съквартирант, когато предлага за изгонване. Така. Първо да кажа на зрителите, че това съм аз, понеже не съм виждали над 10 години така образ. Кирил, кой е първият съквартирант, когато предлагаш така, за изгонване? Okay. Първият, който предлагам, Никита, това си ти. Причините са прости, коментирал съм го много пъти. Според мен тя е дволична, играе на принципа разделя и владей. И това е човека в къщата, който използва думата аз най-често, което за мен е разкриващо същността й. И също не на последно, но не по значение, това, че усещам как се говори много пред камерите, нали, вика хората по-отделно да се обяснява, не им дава думата, пък всъщност ми се струва, че това е за пред камерите да се оправдава или да си казва някаква позиция. Кирил, какво поведението на Никита намираш за дволично? Аз много пъти съм го казвал. Дволично е да говориш зад гърба на хората и да не им кажеш в очите какво мислиш за тях. Какво според теб е казала за някой от останалите съквартиранти или за теб самия зад гърба ви, без да е посмяла да го каже в очите ви? Ами... Има ли поне един пример, с който можеш да потвърдиш това, твое твърдение? Ами има пример, аз съм го казвал, че примерно за Силвия каза, че гледала парите и се въртяла около Цецо. А на нея не съм чул да го казва това нещо. Мога да дам още един конкретен пример, който не е свързан с това. Ами също е, лично ме засегна мене, това, че когато аз имах мисия да изкарам не собствените си куфари, а тяхните, и дадах всичко от себе си, както се надявам всички да са видели, аз след това не получих от... За разлика от всички останали, не получих от Никита никакво признание, не дойде да ми кажеш дори мерси или нещо подобно.
В такъв случай намираш за непризнателна, а не за дволична, така ли? Намирам я за непризнателна и за дволична. Кой е вторият съквартирант, когато предлагаш за изгонване? Вторият съквартирант, Ади, това си ти. Причината е... Сега те са много причини, но за да спестя време на всички. Това е същата подобна. След като аз дадах всичко от себе си, за да изкарам техните багажи, след това ми беше споделено, че е било говорено зад гърба ми. Също така искаше да мята кофе по мен и не знам си какво. И тя беше също една от двете заедно с Никита, които не дойдоха да ми кажат Кирца, Евала, нали, това, но за разлика от всички останали съквартиранти, за което им благодаря. Говори Биг Брадър, моля Богданов да се изправи пред своите съквартиранти и да обяви името на първият, когато предлага за изгонване. Първият, който номинирам, Никита, това си ти. Причината е, почувствах се лично обиден, когато на масата провокира Цецо да реагира и му каза в очите, че ние не сме достойни да ядем шоколад с нея. Как те накара да се почувстваш тази реакция на Никита? Ами, удар по достоинството. Ядеше ли ти се шоколад? Да, ядеше ми се. Кой е вторият съквартирант, когато предлагаш за изгонване? Съквартиранта, Ани, причината е същата, защото ми стана обидно, когато в спалнята си скриха шоколада под завивките и си ги ядаха двете с Никита в присъствието на мен и Цветелин. Има ли други зрели причини, с които би могъл да подкрепиш номинацията си това срещу Анита? Това са ми причините. Биг Брадър, ти благодарим. Моля Николина да се изправи очи в очи със своите съквартиранти и да обяви името на първият от тях, когато предлага за изгонване. Първия съквартирант, който предлагам за изгонване, това е Никита. Причината е, че основната, че на няколко пъти ставам свидетел на, според мен, напълно умишлени провокации към различни хора от съквартирантите с цел те да избухнат, да се види докъде могат да изтърпят определени неща. Би ли подкрепила тази своя теза с пример? Ами да, това, за което се сещам на първо време, една ситуация, която се разиграва в спалнята, беше след един скандал, който имаше с Цецо. Бяхме легнали да спим и на няколко пъти тя се опитваше да го провокира, за да почне той да я обижда и аз го отчитам това за абсолютно и чисто заяждане. Кой е вторият съквартирант, който предлагаш за изгонване? Вторият съквартирант, който предлагам, това е Ади. Причините са доста, не бих могла да ги изброя всичките, но това, което най-много не ми харесва, е говоренето зад гърба, включително и зад моя гръб. Имаше една ситуация, която така за мен го показа най-ясно. Друга имаше, когато... Коя е тази ситуация, Николина? Ами, когато трябваше да даваме цени, да надаваме за куфарите, аз бях написала една цена, показах я и след като приключи наддаването и аз излязох, чух зад гърба си, че съм юрист, който не се е реализирал, какъв модел съм била и така нататък. И не дойде да ми го каже. След това аз потърсих обяснения за тези нейни. Биг Брадър, ти благодарим, моля Аделина да се изправи очи в очи със своите съквартиранти и да обяви името на първият от тях, когато предлага за изгонване. Първият, който аз предлагам за изгонване, това е Николина. Причините са съвсем конкретна причина, съвсем наскоро. Обвинение към мене по отношение на личните отношения между мен и друг играч, който вече не е в играта. Биг Брадър ще ви помоли за конкретни номинации. Какво имаш предвид? Обвинението на Николина към мен беше, че съм прикривала личното си не до там добро отношение към Ирен заради вероятна коалиция. Това не беше вярно. Ирен много добре знаеше какво е моето отношение към нея и че то не е добро. Като цяло не съм прикривала отношението си, за да бъда обвинявана. Кой е вторият съквартирант, когато предлагаш за изгонване? Вторият съквартирант, който аз предлагам за изгонване, това е Кирил.
Това, в което той обвинява Никита, мисля, че отговаря на 100% за него самия. Егото при него е не по-малко застъпено, азът не по-малко изявен. Твърдението на един човек, според мен, на всяко конфликтно изречение, заради което се налага да се каже аз съм добър човек, за мен един човек, който е наистина добър, никога не го казва. Да разбира ли Big Brother, че намираш Кирил за комплексиран? Намирам Кирил за човек с недоизграден аз. Какво означава това? Че още е малък, има време. Big Brother ти благодари. Това е всичко за сега, са квартиранти. Дами и господа, за момента водещи в класацията са Никита с 3 точки и Ади с 2. Дали те ще задържат първенството и ще отидат на елиминации, ще разберем след паузата, когато и останалите ще си справят очи в очи срещу другите. Ще надделее ли по-многочисления лагер, предвождан от Кирил или този на амазонките с предводител Никита? Имаме едни реклами време, за да разберем. Здравейте отново! Това е Big Brother 2015, а съквартирантите са в разгара на третите номинации по регламента Очи в очи. Преди паузата лагерът на Кирил изстреля Ади и Никита на първите места сред номинираните. Сега Очи в очи срещу своите съквартиранти ще се изправят Катя, Анита и Никита. Говори Big Brother. Скъпи съквартиранти, номинациите Очи в очи продължават, моля. Катя, да се изправи да осъобщи името на първият от своите съквартиранти, когато предлага за изгонване. Добър вечер, Big Brother. Първият съквартирант, който предлагам за изгонване, това е Аделина. Причината е, че когато влязохме в тази къща, на всеки един бяха дадени задачи, кой за какво да отговаря в къщата. На мен и Силвия се падна задачата да почистваме, да мием чини и така нататък. След което аз чух, че Ади ни определи като слугини на момчетата, което за мен беше лична обида и абсолютно не на място, тъй като тя явно е забравила за това наше задължение. Мога да изтъкна и други причини, ако тази не е достатъчна, но смятам, че е. Кои са другите причини, поради които номинираш Аделина за изгонване? Другите причини, поради които номинирам Аделина, е това, че усещам как не можеш да направиш едно нещо за ядене спокойно. Тя изпитва ужас от това някой друг да направи нещо. Както и рецепта, която беше открита онзи ден. И сериозен опит да бъде прикрита. Не разбирам защо. Да разбира ли Big Brother, че според теб Аделина обсебва кухнята? Да. Защо това ти е неприятно? Защото е неприятно, когато тръгнеш да правиш някакви филии или палачинки, някой да ти казва как да ги правиш при положение, че ти не си искал съвет. В смисъл, това са елементарни неща. Кой е вторият съквартирант, когато предлагаш за изгонване? Вторият съквартирант, който предлагам за изгонване, това е Никита. Причината е, че заради нейния проблем с агресията, която тя мрази, го отнесох аз. Казвам конкретен пример. В спалнята, когато се разигра въпросния скандал между Цветелин и Пламен Димитров, Никита потърси от мен някаква невероятна, не знам аз как да го обясна, защо не съм се намесила в този скандал. За мен беше това необяснимо. И на теб лично агресията между мъже по принцип в живота пречи ли ти? Пречи ли ти това да бъде използван вулгарен език в твое присъствие? Не, не ми пречи по никакъв начин. Big Brother ти благодари. Моля, Анита, да се изправи очи в очи със своите съквартиранти и да обяви името на първият от тях, когато предлага за изгонване. Първият човек, който номинирам, това е Кирил, поради противоречията, които лавям в него. А именно той заявява за една солидна ценностна система и устой, а неговото поведение толерира агресивността. По какъв начин? Ами последният начин. Знам, че всеки приема лично нещата, когато се отнасят и касаят него. Смятам, че през цялото време той беше сподвижник на агресията на Цецо, независимо към кой беше насочена.
А аз смятам, че ако някой прояви агресия към негов близък човек, негова жена, сестра... Да разбира ли, Биг Брадър, че според теб Кирил е съучастник в агресивния тон, наложен в къщата? Да, и ми е изключително... Кой е вторият съквартирант, когато предлагаш за изгонване? Вторият съквартирант, това е Николина. Моята номинация се върти около това, че я улавям за изключително нерешителна и с липса на сила да заяви конкретна позиция и да се защити. Визирам случая, в който Никита, Ади и Николина имаха мисия да преспят. Ники, погледа и поведението говореше за това, че тя умолява едва ли не Кирил да вземе тази решителна позиция, да иска да ги освободи оттам. Да разбира ли, Биг Брадър, че според теб Николина е слаба? Да, бих могла и така да кажа. Биг Брадър, ти благодари, моля Никита да се изправи очи в очи със своите съквартиранти и да обяви името на този от тях, когато предлага за изгонване на първо място. Добър вечер, Биг Брадър. На първо място предлагам за номинация Кирил. Въпреки качествата и уменията, които той притежава, според мен Кирил бяга от лична отговорност, което спомага за нерешението на конфликтите в къщата и дори ги задълбочава. Мисля, че с неговите познания, умения, натрупан опит, той би могъл по много лесен и естествен начин да предотврати всичко случило се до тук. Кой е вторият съквартирант, когато предлагаш за изгонване? Вторият съквартирант, който предлагам за изгонване, е Николина. В този ред на мисли смятам Николина за достатъчно умна и с достатъчните умения да може да агира дипломат и също така да може по стойностен и обмислен начин да спомогне за решаването на всякакъв род конфликти. За мен Николина е жена, момиче, без собствена позиция, без собствено мнение. Очаквах повече от нея. Биг Брадър, ти благодари. Съквартиранти Биг Брадър ще обяви списъка на номинираните по-късно тази вечер. Това е всичко за сега. И така, много истини бяха казани очи в очи и присъдите бяха отсъдени. Вече имаме и списъка на номинираните. Това са Никита, Ади, Кирил и Николина. Но тук трябва да отворим една голяма скоба вместо телефонните линии. Това няма да е окончателният състав, който ще се яви на елиминациите в понеделник. Утре финалният списък ще се пренареди, защото Big Brother ще даде възможност на един от съквартирантите да откупи своята номинация. Едва тогава линиите за гласуване ще бъдат отворени. Как ще се случи този откуп и какви страсти ще отприщи той? Какви бяха реакциите след номинациите очи в очи и защо всички са в бяло, като на парти в Ибиса, ще научим утре от 20 часа. А сега останете с сериала Транспортер, защото е време за малко екшен. За най-великото шоу на планетата на живо предаде Алекс Сърчеджиева. Довиждане!